пожелая много любов, много здраве, много щастие, много деца, много сбъднати мечти. Господ да бъде с вас и с всички ваши близки. За вас специално започваме с първата песен, която после от моите. Нека тя да бъде и после вече ще решим нататък. Готови ли сме сега? Развивацията малко по-късно. Джамайката ще излезе в кулминацията на нещата. Ако сме готови, колеги, може да започнем с някоя парче от моите. А ето воена спа. Милото ми. Само след маничко не ще да спа. Първо ще изпеем нещо друго. Развивацията след малко. Сега, с кое парче започваме? Пусти нещо от моите, специално от всички гости. Айде, приятели, една красива балада за вас специално. За най-прекрасната ни вълка, за моето семейство. Искам да видя има ли празнуващи на вечер. Сърцето си наричате живота ми. С тебе плаках аз, за тебе радвам се, но ти остави ме. Коя след мен ще те целува както аз? Коя след мен ще те желая както аз? Коя след мен ще те обича както аз? Кой до теб ще бъде на този свят? И отново за моето семейство само искаш да ми се моля, на колени да ти моля, по земя да не се моча, заради една любов. Да придада, да умирам, от Бога аз да се извинам, кажи за мен нямаш вече, много жесток си ти. Искаш да ми се моля, на колени да ти моля, по земя да се моча, заради една любов. Да придада, да умирам, от Бога аз да се извинам, кажи за мен нямаш вече, много жесток си ти. И за всички танцуващи специално, може ли малко ниски, колега? Малко ниски на микрофона. И отново за всички прекрасни танцуващи колеги. Айде за моето семейство. И специално за родителите, за главните виновници на вечер, за създателите на този красив празник, специално за техните деца, за моето семейство, за най-прекрасното семейство. Последен дъх поемам си, разделям се със сърцето си. Последна песен за тебе пея аз, щастлив ти бъди с другата. Кой след мен ще те целува както аз? Кой след мен ще те желая както аз? Кой след мен ще те обича както аз? До теб ще бъде на този свят. И отново може ли заедно сега за най-прекрасното младо семейство? Искаш да ми се моля, на колени да ти моля, по земя да се моча, заради една любов. Да припада,
Време е за любовния апогей и искам да видя най-добрите ориенталски пръчки. Готови ли сте? Айде сега да видим кой го може най-добре! И още за най-добрите на дансинга! Я да видя малките бомбонци, добре ли са? Стреляш ли? Стреляш ли? За най-бригансите бълга социално! За нашите родители! За моето семейство, за техните родители, за всички гости, роднини и близки. И от семейството специално на всички гости
Сега наскоро продължим бързо парче. Сентропей, айде Сентропей за най-кръшните ориенталски бръчки. И ако обичат всички горе, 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 горе! Айде! Айде всички, които обичат малото семейство на Насинга! Може малко сила? Явно има най-бейските сега! Супер абонати, само да ригати, пускали магнати, супер абонати, само да ригати, пускали магнати, за момчетата специално, за приятелите на младоженица, айде! Всички са да се трупе, други на Малдивите, Алтавай са третите. Ахлеле, ахлеле. Всички са да се трупе, други на Малдивите, Алтавай са третите. Ахлеле, ахлеле, ахлеле. Сега и след това развивацията.